А сега ще изневерим за кратко на Холивуд с една не по-малко вълнуваща родна дестинация – Родопите. Там е снимана голяма част от новата драма «Никой», който обещава да ни накара да настръхнем и да ни държи до последно с сюжета. За изпитанията по време на снимки и за всичко около историята ще ни разкажат две от главните действащи лица – актрисата в главна роля Силвия Петкова и диригентът зад кадър – режисьорът Андрей Андонов. Здравейте! Здравейте, здравейте. Този «Никой» филм го чакаме от много-много отдавна. Нека да започнем с теб, Андрея. Разкажи ни малко така накратко за сюжета. И след това ще се прехвърлим към Силвето за нейната героиня. Ами, с няколко думи, «Никой» е психологическа провокативна драма за промяната на една млада жена, която преминава през много перипетии, много вътрешни конфликти, външни конфликти и достига до една тотална промяна във вътрешния свят и въобще като мироглед за света. И общо взето това се случва в един много малък период от 3 дена на едно много хубаво място в Родопите. Лятото, август месец. Ти ли си тази жена, Силвия? Не, така. Ролята е поверена на Гергана Плетньова, моя съученичка и добра приятелка. Аз съм втория женски образ. Тази, която всява раздор. Едва ли не? Да. Така. Аз съм тази, която... Така, чисто по Айн Рандовски гледа по-скоро себе си, отколкото да се грижи за приятелката си. Става дума за любовен триъгълник и така... А с какво всъщност я провокираш, имайки при любовен триъгълник? Тоест имате обект на желание, да, общ, така ли? Общ обект на желание, но да, това е само една от сюжетните линии във филма и само едно от нещата, с които се занимаваме. Да, нали, изневярата, въобще приятелството, въобще това от какво зависи твоето собствено щастие. Дали някой би могъл да те направи щастлив или нещастен, или никой не би могъл да го направи, освен ти самия. Въобще беше изключително интересно и това, че проектът е независим, е онова, което просто най-много ме изуми, когато Андрей ми предложи ролята, как въпреки всичко, ние като едни приятели, едни хора с общи цели и намерения се събрахме, за да направим този филм нещо и да ново, кажем нали, нещо ново, нещо, което рядко в България артистите имат шанс да направят. А колко време всъщност ви отне? Аз, колкото знам, ти от доста време се занимаваш. Като цяло проектът ти отдавна го готвиш. Вече близо 2 години и половина, но самите снимки бяха много интензивен период от 20 дена. И това беше август месец, когато те всъщност можеха да отделят време да всички и целият екип да се съберем и да го направим. Беше с много малко репетиции, да ни кажа, нямахме репетиции. То това е много интересно, че ние просто много... Той е много рисков проект, понеже 90% от снимките са външни. Те нямаха време да репетират, понеже едното момче живее в Испания, Стоян Радев живее и работи интензивно във Варна. Те двете много заети и работиха непрестанно в театъра. И ние просто развивахме сценария и индивидуално с всеки просто си говорихме за филма. И на първия снимачен ден те се събраха и да снимаме филм. А как всъщност, защо избрахте Родопите? И Родопите доколко помогна на сюжета? Еми, защото първо, нали, мястото е уникално. Аз там съм израсъл. Това. Всичко, което се случва е на родителите ми и на моите роднини. Земята, където заснехме примерно повечето от филма. И, нали, едната част беше, че просто уникално. Всеки кадър ти е картинка, всеки кадър ти е филм. Времето е уникално, магическо място, много спиритуално, а също време и бюджетно. В смисъл, ние не давахме пари за мястото. Да. Да, операторската ни група са страхотни. Да. Наистина, ако не друго, имаме красив филм. Не, стига. Смисъл, ако се окаже, че няма достоинства, чисто драматургически, имаме един красив филм, което е... Което ще е най-лошото за филма. Не, сигурно се, че няма. Това е най-лошия коментар, че имаме хубав филм. Аз обаче, доколкото знам, през доста предизвикателства сте минали за ролите. Какво беше най-трудното за теб? Защото има и голота във филма. Има голота, има така... Как по... Има бисексуални сцени, има... Абе, доста секс има във филма. Което... Но мотивиран. Всичко е мотивирано, не е с нецелно. На мен като човек
ми беше, нали, предизвикателство. Все пак... Под звездите. Аз съм на мнение, че голотата си е за един единствен човек в живота ми. Но като актриса, нали, нямаше как да... На... Доколко Андрей като режисьор успяваше да ти помогне в това отношение и да те предразположи? Ами не, той е много деликатен. Нали? Колкото и да е нахъсан и борбен и уверен в себе си, като дойдеше време за тези сцени, така успяваше да е доста деликатен и да... Просто нещата... Мисля, добре станаха. Добре станаха, защото и ние като екип, като екип просто се сработихме чудесно и някакси много бързо всички бариери паднаха. Между много нас и ние... Много добре имахме. Да, ние просто знаехме защо сме там и какво искаме да направим и вярвахме и продължаваме да вярваме, че имаме какво да кажем на... Ще се види на екрана. На хората, да. А как всъщност се спря на актьорския състав? Във филма участва и една от героините миналия сезон на Survivor, да. Йори, която също има роля в филма. Да. Йори е единствен човек, който аз познавах от преди това. Аз се познавам от много-много години. Примерно 15-16 години я познавам нея. Учихме заедно в Лесотехническия университет на времето. 2001 година. Връщам се в 90-те. Но, нали, това е една дълга история, така, много за друг филм, смешна история. Доверието. Аз търсих хора, с които мога да си имаме доверие, които могат да поемат този риск, са готови да рискуват, защото това си е рисков проект, каквото говорим. От началото до края това е много рисков проект, мога да стане тотален провал, обаче пък мога да стане тотален смисъл, да впечатли много, да въздейства. И търсих хора, примерно, аз реших да са... Аз им видях една снимка на тях двете. Във Фейсбук. Те си направили едно селфи, има много яко. Викам, това са, те двете са за нашия филм. Те са перфектни и се познават, имат си доверие. И след снимката ще е приятно. Тоест, след тия тежки сцени, те ще се прекарват добре, което беше също много важно. Да си почиват, нали, да си прекарват добре хората, защото да не е постоянно някакъв стрес. Обаче се чудихме как да ги въвлечем в проекта и тогава реших, нали, търсихме си такъв силен лош герой, антагонист. И търсих такъв силен антагонист и викам, бе, аз в България не мога да намеря такъв човек, който ми трябва, визуално. И се търси, в един момент пак във Фейсбук, попадам една снимка в близък план на Стоян Радев и викам, това е нашия човек. В смисъл. И вече почвам проучване, нали, интервюта, хода, гледам неща, техни... Каза, че доверието било всъщност голяма част от абсолютно, процеса. Да. Йори конкретно я видяхме в Survivor като доста кибритлийка. Тя така... Чиняваше ли се на режисьорския екип? Ами тя много е такава, в смисъл, рефлектира с кое. В смисъл, подава на реакция, тя реагира. Много такъв реактивен човек. Тоест, като огледава е малко. В смисъл, ако види неприятни хора, тя се държи лошо в тях. В смисъл, не лошо, но провокира ги по някакъв начин. Обаче, понеже сега ние с нея се знаем от много давна и аз и знам всичките магари, да кажем. И аз си знам как, когато тя почва да ми играе, когато почва нещо да се базика с нас, когато тръгва нещо да се едосва. Обаче пък същото време тя беше супер дисциплинирана по време на снимките. Определен. Нещо уникално. Тук идва големия момент. Кога можем да видим филма на екран? Еми, ние затова май сме дошли тук, за да ви кажем, че... Борбата е много сериозна. Провеждаме кампания за събиране на средства, тъй като, повтарям, това е един независим... Частен проект, което в България рядко се случва. Да провеждаме кампания до края на октомври. В Indiegogo. Ако влезем във Facebook, вече доста популярна страницата на Никой, просто ще влезете във Facebook страницата и там вече ще има... Вълни от информация, къде, как, кой и защо може да помогне. Да, ако искате да подкрепите българското независимо кино. Да, идеята беше, че ние много, много наблегнахме на музиката и на звуковия дизайн, което също е нещо много ново за български филм. Въобще. И това отнема много време, много ресурси, защото просто качеството на звука в филма и на музиката ще е за високобюджетен филм. И това изисква финанси. Това вече тук не мога да правим никакви компромиси. И хората, които го работят, са топ-левел професионалисти в света. Да. И е смислен звуков дизайн с послание, с развитие на историята. И точно за това ни трябва просто да го завършиме и да го пустим по фестивалите. Да се надяваме Кан, да ходим по яхтите. Надявам се, че това със сигурност ще се случи. За финал на нашия разговор, аз понеже винаги държа да си говорим чисто по-киномански. Кажете ми много накратко така, заглавие, което ви хрумва, което ви вдъхновява, теб като режисьор, теб като актриса или просто като зрител, което ти е едно така заглавие, за което веднага се сещаш.
Те са много, но Модилиани е филма, който ме разтърсил най-много. Модилиани с Санди Гарсия, Мик Дейвис, мисля, че е режисьора. Да. Това е автобиографичен филм за художника Модилиани. Какво толкова те впечатли в него? Играта на Анди Гарсия? Ами едно играта, друго живота на този човек. Трето, аз как като започнат надписите, ми трябват 2 минути, за да почна да плача. Е така. Ама душата ми просто се излива върху масата. Разбира, толкова много ме взимат. Абе, душата ми ликува в този момент. Адски силен филм и тази Елза Зилбърдърт, много сложно име има. Тя как играе? Просто... Абе, не. Уникален филм. Тя е пожелавам си на епоха и ти да влезнеш. Да. Ох, това е филма, който ме побърква просто. Или играеш с Анди Гарсия. Господи. Андрей, ти какво би посочил? Един? Един, два. Ми то е много трудно, нали? Ние сме изгледали хиляди филма и да кажеш един филм. Ай, ще кажа нещо от скоро, което съм гледал наскоро. Може би Сълтът на земята. Той е документален филм, обаче е просто уникален. Да. Той, доколкото и аз изпомням, е доста, така, сега ти ще покажеш твоето професионално мнение, но доста изключително заснет. Еми, аз много не обичам да казвам за филмите, че са много добре заснети или много добре изиграни, защото това не е честно към целия продукт. Защото той няма да е силен, ако не е монтиран добре, ако музиката... Но като цяло, в смисъл, той минава някакво универсално значение има. Той е важен филм. Той не е ентертеймент или не е направен просто за да се продаде. Той е с послание, което е изключително важно за в момента за нас, като хора. И е направен с изключително майсторство и такъв стил, с уникално разказване на история. Да. С обрати и просто уникален филм. Действително е така. Аз много ви благодаря за това гостуване. Очакваме с нетърпение филма до година. А сега настъпи дългоочакваният момент. Ексклузивната среща, която пазих до сега като зеницата на очите си. Време е за малко предистория. Режисьорът на поредицата, бандата на Оушън и създател на култовите Ерин Брокович и Трафик, Стивън Содърбърг, в последните години е един от най-блестящите примери за качество на малкия екран. След супер успешния мини-сериал за живота на ексцентричния изпълнител Либерачи зад свещника, с Майкъл Дъглас и Мат Деймън, Содърбърг слага подписа си и върху сериала Хирургът. Историята, която започва своя втори сезон именно днес, разказва за група хирурзи в началото на 20 век в Нью-Йорк в болницата, позната като Никърбокър. Главната роля е поверена не на друг, а на британската звезда от отблизо и човек отвътре Клайв Оуен. Партнират му изключителен актьорски състав от по-непознати и млади лица, като Ив Хюсън, която е и дъщеря на певеца на Юту Боно, Андре Холанд, който миналата година видяхме и в хита Селма, както и Майкъл Ангарано, актьор, израснал пред очите на зрителите на малкия екран. В епизодите Оуен е доктор Джон Такъри, арогантен хирург, начело на отделението, който обаче, за да поддържа стабилни ръцете си, е силно зависим от употребата на кокаин. Забърква се в любовна афера с една от медицинските сестри и в общи линии героят на Оуен въобще не си почива. Аз лично имах удоволствието да се срещна с всички по-горе изброени герои и те наистина бяха прекрасни. Един по един ги очаквайте в следващите няколко седмици. Но за да дадем най-силния финал на тези срещи, започваме с мъжа мечта на много жени по света. Какво ми сподели лично той на срещата ни в Нью-Йорк, вижте след рекламите по BTV Cinema. На 4 очи с холивудския секс-символ Клайв Оуен за първи път пред българска медия. Дойде време и за ексклюзивната ни среща. Той е галантен, той е мега талантлив, той е истински джентълмен, той е и много красив. Дойде време да се запознаем отблизо с страхотния Клайв Оуен. Насладете му се. Pay strict attention to what I say, because I choose my words carefully. Един от най-магнетичните британски актьори, Клайв Оуен, е роден през 1964 година, като четвъртото от 5 момчета в малкото градче Ковентри. Ще ви върна малко назад във времето. Защо станахте актьор и как се е променил пътя ви от британската сцена към Холивуд? I did a school play
Участвах в училищна пиеса, когато бях на 13 години. Ходех в съвсем обикновено училище в малко градче и тази пиеса някак си беше като гръм от небето за мен. И си помислих, искам да се занимавам с това. Имах късмета, че в градчето ни имаше детска група, която се занимаваше с такива неща и веднага станах част от нея и се влюбих в професията. Оттам нататък не исках да правя нищо друго. Бях под влияние на тази страст. Малко след училищните пиеси отива да учи актьорство и превзема лондонската сцена с постановката Оливър. След поредица от телевизионни заглавия идват Крупието, Самоличността на Борн и Отвъд граници, където самата Анджелина Джоли му казва, че е секси. Just tell me the truth. Заглавието обаче, което го изстрелва и нарежда като вече голямата световна звезда, е отблизо с Джулия Робъртс, Натали Портман и Джуд Лоу. Един филм за отношенията между мъжете и жените, където начинът, по който се говори, е доста специфичен. Ролята му носи номинация за Оскар. Отблизо беше голяма роля за мен, но то беше защото бях участвал в пиесата преди това. Бях част от оригиналния състав в постановката. Бяхме първите, които да я играят и беше много голям хит в Лондон. 7 години по-късно, когато Майк Никълс ми се обади и ме попита дали искам да играя другата мъжка роля във филма, беше като подарък. Обичам начина, по който си говорят и въобще цялата пиеса. Но моята любима роля винаги е тази, която играя в момента. Това е най-хубавото в това да бъдеш актьор. Непрекъснато се променяш и приемаш нови предизвикателства. Recently I planned and set in motion events to execute the perfect bank robbery. Everybody get down on the floor now! Ролите му на гениален престъпник в Човек отвътре и на активист в Децата на хората го нарежда сред най-желаните за работа актьори. We're almost there, Keith. We're almost there. Миналата година Клайв Оуен прие изключителното предизвикателство да се превърне в доктор Джон Такари в сериала Хирургът. Действието се развива в началото на 20 век в болницата Никърбокър в Нью-Йорк, а гениалният Такари поема сериозни количества кокаин, за да държи ръцете си стабилни. Забърква се в любовна афера с една от сестрите, която се вижда и с един от другите лекари, и колкото и да е добър в работата си, толкова е и разрушителен в действията си. Кажете ми, защо се съгласихте да бъдете доктор Джон Такари и каква подготовка изискваше ролята? Веднага си помислих, че е брилянтен сценарий. Изпратиха ми първи епизод от първи сезон и не бях попадал на герой като него досега. Стори ми се, че е доста необичаен главен герой. Много сложен и истинско предизвикателство да го играеш. Той е гениален, но в същото време и много труден, и многопластов. Това много ме развълнува. А откъм подготовка, той всъщност е вдъхновен от истински доктор на име Уилям Холстед, който е работил в болница Джон Хопкинс в Нью-Йорк в началото на 20 век и е бил смятан за един от водещите лекари за времето си. В същото време е консумирал невероятно количество наркотици, едновременно с това, че е бил брилянтен и определено е вдъхновение за образа на Такари. Знам, че сте били привлечени от възможността да работите с Стивън Содърбърг. Това ли е част от причината да приемете ролята? Абсолютно и без съмнение. Аз съм изключителен негов фен и харесвам огромна част от работата му. Това, че той щеше да режисира първите 10 епизода, беше много важно за мен. Хората ме питат, какво е да правиш телевизионен сериал в сравнение с това да правиш филм? А с него дори не съм усетил разлика между двете, защото той е филмово чудовище. Направи го все едно, че е 10-часов филм и просто се почувствах, че съм попаднал в страхотни ръце за такъв проект. Кое ви беше най-голямото предизвикателство в тази роля? Трябва да бъдете някой, който е изключително зависим от всякакви наркотици. Как се прави такова нещо? Това е всъщност един от най-вълнуващите аспекти на ролята. Във всяка сцена се случва по нещо различно. Виждаш сцената и не знаеш той в какво състояние е в момента. Променя се непрекъснато. Може да е взел наркотици, може да има нужда да вземе наркотици. Това за мен прави нещата истинско предизвикателство, с което да се справя.
Клайв Оуен не се плаши от предизвикателства и ролята му на доктор Такари му донесе номинация за Златен глобус, а сериалът, който започва втория си сезон, бързо се нареди сред най-добрите. Има ли страна от шоу-бизнеса, която бихте искали да опитате, а все още не сте, да режисирате, да пишете? I think about directing, yeah. Мисля си за режисирането, да. Много бих искал да го направя, но трябва да е подходящ за мен материал. Ритъмът на работа на един режисьор е толкова по-различен и трябва да спреш с актьорството за известно време. Но ако намеря подходящия материал, определено бих се замислил. Започнах в театъра и сега съм на път да открия първата си пиеса от 14 години насам. В началото това беше всичко, което исках да правя, но дойдоха и филмите, и телевизионните проекти, но това беше моят път към това да бъда актьор. Постановката е Стари времена на Харолд Пинтер и буквално дни след срещата ми с Оуен е открита на Бродвей. Историята поставя актьора в любовен триъгълник, но му се налага да пуши през цялото време, докато е на сцената. Клайв Оуен е и добър съпруг и баща. Женен е за актрисата Сара Джейн Фентън от 1995 година, с която има две дъщери. Как успявате да опазите личния си живот през годините и искате ли децата ви да са актьори? Всъщност е лесно да пазя личния си живот. Просто ходя на места, където знам, че няма да е лудница. Все още мога да отида на тихо място и да пия кафе или на бар. И да, хората ме разпознават, но това е част от бизнеса, в който съм. Не водя семейството си на места, където може да е прекалено напечено от фотографии. Най-голямата ми дъщеря всъщност започна вече да учи в Кралската театрална академия. Има интерес към професията, а също съм учил там. Много е мило, когато я гледам как отива натам с раницата си на гърба и прави същото, което и аз съм правил преди много време. Този меко казано невероятен мъж слагаме край на днешната ни среща. Ексклузивните ни преживявания не са приключили все още, така че оставете място за Като на кино и другата седмица. Утре вечер ще бъде закрит с подобаващ блясък и Лондонския филмов фестивал. Аз лично се насочвам натам, за да проверя какво се случва зад кулисите и да ви разкажа в подробности. А до тогава прекарайте великолепна и споделена филмова вечер в компанията на BTV Cinema.